Тогава направих една паникатака, която аз не знаех какво е тогава. Мислиш си, че умираш. Първо ти изтръпват крака, ръце, глава, абсолютно всичко. Аз винаги съм си мислил, че съм бетон. Аз винаги съм мислил, че няма какво да ме мръдне. Оказа се обаче, че не е така. В моите очи аз всеки ден си умирах. Ставаш затворник в собственото си тяло. Основното нещо е човек да признае, че има проблем. Няма нищо лошо в това да се ходи на психотерапевт. Това не означава, че си луд, не означава, че си побъркан. В момента, в който почувстваш някаква потиснатост или някаква липса на удовлетвореност или на щастие, или каквото и да било, това са първите знаци, че ти трябва да отидеш да поговориш с някого. Какво би казал на мъжете, които никога не са стъпвали в кабинет на психотерапевт? Ще намерят най-добрия си приятел.